Бори момиченце, хубаво, не ми минавай, дюкяно, не ми създавай лядове. Най-добрият акордеонист на Югозапада. Данчо, сина на великия търнетист Саго, който го знава по-старина. Ще ви дигне адреналина с неколко, с китка народни творца. Данчо има дума. На Данчо. Той не свири. Думи рези. Думи. Браво, Данчо. Мисля, че е време организаторите на събора, традиционния събор, да поканят Данчо и неговия оркестър да ви повесели. Стигат механичните музики. Не искам нищо да обиждам. Това е Данчо. Първо не я избяхме. Джино, Джино, много ми е приятно, че така и посещавам тази песен на моята много любима братовчетка Джина. Джино, Джино, не пи вино! Джино, Джино, не пи вино!
възможно, за да ви е приятно, за да ви е весело, за да поддържаме духовността, за да поддържаме културата, просветността, не само у нас, но и у нашите деца, което е особено важно.